Здравейте, хора! Отдавна не сме качвали видеа. Чуйте, аз качвам всяка събота някакво видео. Ама някой път не, някой път да. И сега ще чакаме Spider-Man игра. Дето чакал съм я някой път, ама се припомним, като Spider-Man тройката. Да. Ето това сме ние, Spider-Man. Можете да ни видите очилата, какви са. Дето пускат така. Пайзинга, птюф, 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 птюф. Както знаете, скоро наближава Коледа. Ето ни, гледаме интрото на играта. Добре! Вау, много интересно интро! Не си вярвах, че ще видя това интро през живота си. Добре. Сега ни учат как се чака Spider-Man. Ти разбрах. Ако тази игра е нещо проклето, ще се унищожа. Играта преди трябваше да е много по-яка, много по-добри графики, ама се я промени вече. Да видим. Графиките са просто ужасни. Няма да чакаме това, хора. Мисля да чакаме да друга игра, Spider-Man игра, никога повече тая. Няма да чакаме, тя е ужасна игра. Аз ще чакаме до тая игра. Така. Хора, моля ви, оставете лайк и се абонирайте за канала. За да не пропускате новите видеа. Аз не мисля. Само вижте колко е тук. Буквално вижте. Чакайте да ви го намеря. Ето. Буквално вижте колко е часа. Аз снимам в вечерта буквално. Защото реших че не съм качвал отдавна и да. Добре, казва. Ето гледаме така. Предполагах някаква сапка, но ние не гледаме реклами. Само нарки да чакаш. Хайде, бе. Като сказка, бе, не искам малка каска. Не ми харесва! Не ми харесва тази каска. Искам да я махна. Та са ужасно. Но, ще си взема по-скоро от Blowstream.
Добре, хора. Значи, сега ще ви показвам нещо. Чакайте само тази игра да се махне, тази рекламка. Мамо, този какъв паник му наби само. Майко. Какви стия и игри? Не знам и аз ще чуда коя е най-добрата Spider-Man игра. Аз си мисля, за телефон е Spider-Man 3. Аз си мисля, то има старата версия беше и с Deluxe Spider-Man. А сега се сложи някакъв нов. Така, хора. Искам да напишете долу в коментарите кои ръкавици искате да си взема. Тая. Просто напишете долу в коментарите. Сега, ние ще бъдем с ето тия ръкавички. Така, нека да започнем, че изгубихме много време от видеото. Не ми трябва графиката. Нека почваме да си бием красни колсета. Само това да зареди, че бъгна отново. Заби. Сега. Искам да сибна един, айде бе. Хо. Аз не му набих това, ако ще се падна. Батко, много съм слаб. Бой, удри. Да. Само как го сипвам. Аз ги бия тия на топан, бе, гледай. Кавабунга! Удари! Тоскално влезах. Удари! Майко! Какъв му набих, че фракна. Майко! То ще право полетя. И само на то. Удари прав. И не можах. Хо! Така. Удари! Сега да го победим пак. Удари! Бой! Удари! Давай, Алекс, можеш да го победиш. Удари! Гледай сега. Бой! Така. Правим танц. Чака. И това ще бъде последната игра от игричката. Без да разберете. Хайде, не ми харесват рекламите. Само ми губят времето от крипът. Така, ще си ангрейтнем боксът на 18 и на 19. Ще си ангрейтнем маржината 11. Да. Заеко. Това не беше ли Бойко Борисов, бе? Ей! Бойко! Са ти сцепа големата тиква. Нахалтирах Бойко Борисов. Хайде, зайчо! Ей! Това са моите ръкавици, да не съм те видел пак, бе. Ей! Мамо! Бе, то слитна на нека.
Аз ги бия те всичките натопам. Уди! Банги буги! Сега с китарата. Дали ще бием тази игра или ще загубим играта? Удли! Сега аз и белия. Дали сте те победя, белчак? И разбира се, пак заби. Шибни го, браво. Браво моя. Браво зеленчука. Гледайте колко зеленчук теш. Ури! Опа! Малко ме напряща. Ури, шибни го. Как го залутях. И хора, слагайте лайкове. Абонирайте се. Защото ако стигнем до 10 абоната и ще чукам която игра поискате. Така. Оставете лайк, абонирайте се за канала, за да гледате още забавни видеа и пишете в коментарите искате ли още на тази игра. И позаразна кой е моят канал, той е Алекс Пай. Чакай, да. Той е Алекс Пай. Ето ще ви го покажа. Алекс Пай. И това беше от мен, хора. Довиждане! Ще се видим в следващия епизод.